Добре се справиха Георги Миланов и Андриан Краев с организацията на тази атака. Стефанов за Попов. 4-4. Стефанов с добро поемане, само че брат Деновер влезе много майсторски. Това обаче ще бъде 1-0 за Левски. Илиан Стефанов се възползва от това колебание в червената отбрана и извежда сините напред 12 минути преди края на матча. Безпомощен Густаво Босато след това, което се получи, може би като колебание. Роналдо много по-бърз от Деноер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2-0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултат е топка във вратата на Густаво Босато. Силна топка към Тобиас Хайнц и тя е във вратата. ЦСКА открива резултата 10 минути преди края на редовното време на първата част. Още веднъж видяхме лоша организация от Левски в защита и този път Тобиас Хайнц не сбърка. При първия си стрел Тобиас Хайнц удари града, при втория срещна на месата на Пламен Андреев. Тук обаче прошка от норвежеца нямаше. ЦСКА малко ли много отстъпи по задни позиции предвид аванса, който има. Това е под въпрос, само че тук Дюкенс на зон ще направи резултата 2-0. Непростима грешка на Пламен Андреев и в 61-та минута ЦСКА прави сериозна крачка към трите точки в днешния ден. Дюкенс на зон е обратно сред попаденията, а ЦСКА е твърде вероятно да е обратно сред победите срещу вечния съперник. Мнението на топката Андриан Краев, Асими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката е във вратата! Левски повежда! 43-та минута! Роналдо е героя за сините! А Левски удря по облиците на своя съперник в края на тази първа част! Играчите на Николай Костов просто приспаха отбраната на своя съперник! Се представи по-силно преди почивката, ами сините успяха да неутрализират силните страни в играта на ЦСКА. Сега обаче възможно за армейците. Линце!